И здравейте! Искам да ви благодаря за 13-те абоната, където ги има в Данката БГ. Много ви благодаря, оценявам го. И заради това ще направя giveaway на общо 5 неща. Най-голямата награда е ще дам една игра за телефон, платена от Google Play, Lego Marvel, без да харчите никакви мегабайти, гигабайти, да теглите кракнете и такива. Аз ще ви я дам оригиналката и може някой път да цъкаме заедно, защото има и мултиплеер на нея. Следващото нещо е една също голяма награда на Unturned Mod Pack, платения ще ви дам. Следващото нещо е ще направя на другия човек интро, аутро и какво беше другото? И ще игра на някоя игра с мене. Чао, чао. Благодаря ви.